Здравейте! Днес ще готвим качамак с карфиол и 3 вида сирена. Започваме с подготовката на карфиола, който нарязваме на дребни парченца, за да се свари възможно най-бързо. Както знаете, качамака става за броени минути, затова не искаме да става преварен. Ако имате повече останал карфиол след трошиите, това е една прекрасна идея как може да го използвате. Нарязания карфиол слагаме да завира заедно с 4 скелитки чесън. Започваме с търгането и подготовката на кашкавалите. Започвам с пармезан, продължавам с 2 вида чедър. Единия е зрял, а другия не е. Аз тук съм подготвила по около 100-120 грама от кашкавалите, но вие може да сложите и повече, ако предпочитате вкуса да е по-интензивен. Нарязваме и няколко стръкчета магданоз, за да можем след това да декорираме готовия качамак с карфиол. Към вече врящия карфиол и чесъна прибавяме около 250 грама качамак. Намаляме котлона на половина и прибавяме и 3 вида сирена. Прибавям сол. Слагам капака. Когато качамака е сет от тази консистенция, е време да го махнем от котлона и да му се насладим. Аз съм избрала по-дълбока чиния, тъй като в купа не ми харесва как изглежда. Декорирам с малко пармезан, магданоз и сушени сладки чушки. Рецептата е доста лесна, но и доста вкусна. Достъпна е и мисля, че всеки може да си я приготви, независимо колко са уменията му в кухнята. Много ви благодаря, че гледахте, ще се радвам ако коментирате, ще се радвам също ако споделите видеото и се абонирате за канала ми. Съвсем скоро ще кача и нещо сладко, така че следете канала ми и до скоро!